моята вясата, тези прекурсове, тук са идва в хулиганска изникация и съм ходил на мачове на герой. Писал съм за вашата Мария Донева, която има въпросик с група Дивертиген Триото. И естествено и за Йордан Димитровпия, покривши се от силистите и любимостта. Всъщност тя дойде точно неизменна. Дижливо отново всичко подържи. С усмивката ти светла неизбежна, до нея кротко ще застанеш. В очите пак ще има изненада. Пред тебе ритуално застанала е тя. Дошла е този път, слънчева като награда, тежка и пластична, смислена като вода. Нежна ти се кръста облечена. Отново тя е в твоя дом. Дали за теб не е била наречена, до теб застанала, благородна, мълчиш по. Съседите и те се възхищават и възкликват. Коя е тя? И откъде дойде? Ще отговориш уверено. Този път тя завинаги дойде. Желанията отдавна нямат възраст. Затова съществуват надарено мъжките гърдища. Подобно дървените кончета от бащите ни направили, които остават винаги 6 годишни. Като благородна дъждовна капка, през решетките на времето, високо от небето, аз надолу падам, за да бъдем заедно, както е прието, за да бъдем заедно с теб и в битието. Когато си с мен, тревогата е някакси излишна. А когато теб те няма, тъгата между теб си остава 100 годишна. Моята любов към тебе си остава чиста монета. И накрая нашата любов назаем тихо не е взета. Нощем отново ще препускат кони. А тропът ще бъде моя по тебе. Пенка Димитров.